Днес ще ви покажа как да съберете абонати за по 70 стотинки, приятели. По 70 стотинки на абонат, т.е. за $1, за $10, 1000 абонати. А ако вземем долара по сегашния курс от 70 рубли, ето го курса на долара. Вижте, това е услугата Royal Hook. Услугата съществува малко повече от месец. В момента в този сервис има 51 544 души. И всички тези хора са от бизнес аудиторията. Тук са направили раздел за рекламодатели и изпълнители. Ето, влизам в раздела за рекламодатели и вижте, пуснах задача да се абонират за Телеграм канал и заредих по $10 за всеки Телеграм канал. На единия настроих таргетирането да бъде много мощно. И така, остават 813, т.е. 263 абонати са завършени. И ето, че 1328 са завършени, остават 113 абонати. Имаше $10, сега е останал $1 и 31, 1328 завършени. Влизам в Телеграм канала, към първия Телеграм канал. Отивам на статистика. Тук започва набирането на абонати. Всеки ден влизам и гледам, аз го пуснах. Пристигнаха 541 абонати. На втория ден имаше техническа работа. Дойдоха 20 абонати. Вчера бяха добавени 321 абонати, а днес вече са 66. Смятаме. 541 плюс 20, 561. 561 плюс 321, 882. И 66. Вече са добавени 952 абонати. 952 абонати и ето изпълнени 1328 абонамента за канала. Заредих $10, т.е. за $10 на 1000 абонати и аудиторията, приятели, е именно с бизнес интереси. И вижте задачата, която поставих. Изпълнението на задачата е ето $0,001, т.е. $0,001. Това е 1 цент, приятели, това са 70 стотинки. И ако доларът е 70 рубли, ето 70 стотинки на абонат. И представете си кой човек ще се абонира за такива пари, за 70 стотинки. Не, човека гледа къде се абонира, какво прави. Ето. И по този начин получих абонати за по 70 стотинки. Вече са добавени почти 1000 абонати и остават още 113 абонамента. Ето го и втория канал. 263 души са се подписали тук. Отварям втори канал. Отивам на статистика. Тук има таргетиране. И така, ден след ден това означава, че 128 абонати са дошли още през първия ден. Техническите работи бяха 37. Вчера бяха 40, защото таргетирането е много силно, а днес вече са 4. Ето. И тук са изпълнени 263 абонамента. Ето. Също по 70 копейки, по $0,01. Тоест за $10 ще влязат 1000 абонати. Но тук има таргетиране. И нека, например, сега свършим няколко бързи задачи. Ето за създаване. Изберете платформата Telegram, абонирайте се за група в Telegram или поръчайте коментари в Telegram. Това са бързи задачи, да. Всичко е тук. Вие сами определяте цената, а хората ще го правят за едни пари. Следващо. Ето ги и тях тези задачи. Можете да рекламирате тук. Тук има банерна реклама. Хората поставят банерна реклама. Контекстна реклама. Тук в тази услуга може да се постави и контекстна реклама. От банерна реклама получих абонат за 20 рубли. Тоест банерна реклама. Представете си, човек разглежда услуга, кликва върху уебсайт, отива тук, да, и извършва целевото действие. Тоест целеви абонати, да, контекстна реклама. Човека прочита написаното и се подписва. Не съм правил контекстна реклама, но хората съобщиха за много добри резултати. Има видеореклами.
Ето, аз правих видеореклама, получавах по 7 рубли на абонат от видеореклама. И така, това са резултатите, приятели. Тук. Ами за задачите съм определил конкретна цена от 0,0 и 1 долар, да. А абоната ми струваше 70 копейки. Не е ли яко, приятели? Това е много яко, да. Сравнете с другите рекламни канали на Яндекс, Директ, там Google Ads, Teaser реклама в CP мрежи. Просто сравнете и ще разберете колко голяма е разликата. Какво има тук в този сервис, нали? Ето в раздела за изпълнители може да се изпълняват задачи. Ето, сега се зареждат задачите, сега ще се появят задачите, които в момента се изпълняват. Ето някои хора, които са се абонирали за канала в Telegram. Тук има само проекти, тук има бутон за включване на парите. Ето 0,1 долар, да, 7 рубли човек дава за тази задача. И все още има малко задачи, но услугата е само на по-малко от месец. Основното тук е бизнес аудиторията, която съществува в момента. Ето една видеореклама, която някой разпространява тук. Залагам 18 цента. Ето, в момента в услугата има 50, има 1544 души и всеки ден се добавят около 1500 души, които влизат в услугата и всички са с бизнес аудитория. Значи, приятели, тук какъв е трикът в момента? Ако заредите рекламния си баланс с 100 долара, получавате 50%, т.е. 50 долара като подарък в този gift акаунт и този баланс може да се използва за банерна и контекстна реклама. Т.е. бонусът е 50% при зареждане от 100 долара, но от тези 100 долара можете да пуснете банерна реклама, контекстна реклама и съответно да дадете някакви задачи. Да, ето раздела за изпълнителя и хората ще изпълняват вашите задачи срещу заплащане. Т.е. нещо като фриланс, нали? Можете да дадете всякаква задача тук. Ето за рекламодателя. Ето рекламата, ето задачата. Да, ето тук създавате задача и въвеждате заглавие, линк. Ето услугата, кликове, посещение на сайт, кликване там, където е необходимо, видеохостинги, YouTube, всичко, което е свързано, може да се поръчат коментари, социални мрежи, месенджери, VK, Telegram, харесвания, споделяния, присъединявания, регистрации без активност, регистрации с активност, отзиви, коментари. Да оставите коментар или отзив, оценки, гласувания, да гласувате или да дадете оценка. Ето, избирате и задавате цена. Как се проверява? Ръчната проверка се въвежда тук. Ето колко изпълнения искате и колко ще платите на потребителя за задачата. Тоест, абсолютно всякаква задача можете да дадете тук. Ето, приятели, съответно, можете да използвате банерна реклама. Аз тук съм пускал банерна реклама, видеореклама. Поръчах видеореклама за 7 рубли на абонат. Това също е много яко, да, 7 цента. Тук. Но тази най-готина задача беше изпълнена за 10 долара на 1000 абонати. Така че, приятели, можете да тествате услугата там за няколко долара, нали? А после това вече да заредите рекламния бюджет, да речем 100 долара, за да получите бонус за контекстна и банерна реклама. И тук събирайте абонати. Правете задачи и създавайте задачи за хората. Хората ще ги изпълняват. Коментари, харесвания, абонаменти, ето така, но най-важното е, че си представете 70 стотинки, човек няма да се абонира за Telegram канал за 70 стотинки. Работата е там, че тук наистина всички тези хора са бизнес аудитория с бизнес интереси, защото проектът е изграден върху водене на бизнес и проектът е на по-малко от месец. Представете си какво ще бъде тук, когато мине една година. Приблизително няма да гадая. Но мога да предположа, че след година тук ще има около 1 милион души, които ще използват този сервис, защото в момента в интернет няма подобен сервис, където бизнес аудиторията е насочена изцяло към бизнес. Има реклама към тази аудитория, има задачи, има такива сайтове с задачи, но там изобщо не мирише на бизнес. Така че това е съвсем различна работа. Тук всичко е въведено и направено за бизнес аудиторията. И вече в сервиса има много държави.
Затова тук има таргетиране. Например, за рекламодателя, бързи задачи, да речем, да създаде задача. Тук може директно да се зададе таргетиране по държава, по град, по пол, по интереси, по това колко задачи да се изпълнят на ден. Ето така. Тоест тук таргетирането може да се настрои както пожелаете, защото наистина има много държави. Така че, приятели, влизайте в сервиса, заредете 1-2 долара или 5 долара, минимален баланс. Пробвайте, пуснете абонаменти, задайте задачи на хората, харесвания, коментари, абонаменти, каквото искате, дори да създадете сайт, каквото и да е. Хората ще изпълнят задачата за вас, вие ще я проверите, ще я одобрите и ще платите определена сума пари. И ето, за абонамент съм задал 1 цент. Това са 70 стотинки. 0,1 долар, 70 стотинки за абонамент и получих 1000 абонати за 10 долара, т.е. 70 стотинки на абонат. Ето такава задача създадох и тук идва именно целевата заинтересована аудитория. Нека още веднъж да вляза в статистиката и да ви покажа по дни. Ето по дни. Първия ден влязоха 541 абонати, втория ден имаше технически работи, но все пак успяха да влязат 20, а на третия ден влязоха 321 абонати и ето вече днес 66 абонати в последния ден. Но това е само сутринта. 29 май, 9:46 сутринта. Ето така абонатите влизат по 70 стотинки. Възползвайте се от услугата, приятели, започвате от 100 долара. Преди това тествайте услугата, например с 5 долара. Да, ако всичко ви устройва, внасяйте 100 долара, получавайте бонус от 5-10% в гифт сметката и го използвайте за контекстна и банерна реклама. Чао, чао!